Какво става, хора? Аз съм CKTG и днес започваме нашия трети епизод на кариерата с Лестър. Миналият епизод беше много слаб за нас. Един хикс и една загуба направихме. Наистина много лошо представяне от наша страна се получи миналият епизод. Но се надявам, че този епизод няма да е така. Имаме матч срещу Арсенал и после срещу Слонзи. И двата са за висшата лига, така че да започваме. Добре, приятели, започва и първият ни матч за този епизод и той ще бъде срещу отборът на Арсенал. Домакини сме на King Power Stadium. Надявам се, че ще се представим добре и ще успеем да победим отборът на Арсенал. Излизаме с напълно титулярен състав, както излезахме и в предишните матчове. Няма никакви промени. Отново Роб Цилер е на вратата. Разбира се, има още няколко седмици, докато се оправи титулярният ни вратар Петър. Каспер Шмайхел, така че да започваме. Шоп продължава да владее топката. Шоп подава към Рият Марес. Той поема Рият Марес, удар на Рият Марес, спасяване там на Петър Чех. И после Марко Албрайтън със страхотен пропуск. Почти на празна врата. Той не успява да цели вратата. Шоп към Рият Марес. Той пуска към Марко Албрайтън. Удар на Марко Албрайтън. Спасяване на Петър Чех. Голям натиск от наша страна в началото на първото полувреме. Виждате тук добро спасяване на Петър Чех. Марко Албрайтън подава към Рият Марес. Той пуска към Джейми Варди. Той си повежда хубаво топката. Сега това ако не е фал. Това си е за чист червен картон. Сега ще му даде жълт, както винаги. Какво се молиш, бе, брат? Аз излизам само шо вратар и той ме спъва и разбира се сега, че му даде жълт картон. Какво да коментирам? Да видим сега Рият Марес ще успее ли да отбележи този фал. Е така не е мраза. Аре бе, човек. Благодаря. Да видим сега Рият Марес. Удар на Рият Марес, какъв фал! И Лестър повеждат 1-0 на Арсенал. Страхотен удар и какъв гол за Рият Марес, първи за сезона. Уникално изпълнение на Рият Марес. Никакъв шанс за Петър Чех. Вижте отново просто уникално изпълнение. Браво, браво на Рият Марес. Заслужено повеждаме тук на Арсенал, защото ние имахме сумати положения и най-накрая успяхме да отбележим. Браво, бе, момче. Оп сега, страхотен пас към Рият Марес. Успе ли той да вкара втори гол в матча? Рият Марес! Олеле, отвратителен удар на Рият Марес. Отново изпускаме страхотна възможност. Та малко я би като Бабатунде вчера срещу Дунав. Че? Да те той Юзил, сигурно прели с 150 дрила, не мога му взема топката. Сега... възможност за... втора в матча за Арсенал, разбира се, и те успяват да ни вкарат гол. 55-та минута, Алексис Санчес със страхотен удар. Със вторият удар, буквално ни вкарат гол. Я бе, те Сократи си се взели тия, бе. Страхотен удар тук на Алексис Санчес, никакъв шанс за... за нашия вратар, просто... няма да коментирам. Сега Рият Марес се озовал на крилото. Центриране на Рият Марес. Има ли кой да играе там с глава? Да. И какъв страхотен пропуск за пореден път. Марко Албрайтън в този матч не успява да вкара гол на Петър Чех. 64-та минута правиме трите ни смени. Излиза Марко Албрайтън, защото той направи страхотни пропуски. И заради него в момента не водим на... на Арсенал, но да видим кой да пусна или НДД или Амартей. Ще пусна Амартей на място на Drinkwater и Ахмед Муса ще влезне като дясно крило на място на Шоп. Марес подава към Джейми Варди. Джейми Варди към Демарай Грей. Демарай Грей центрира на задна града. Рият Марес и отново пропуск. Отново тази топка не ще да влезне. Сам на далечата града Джейми Варди. Рият Марес оттам просто не можа да намери очертанията на вратата за пореден път.
Демарай Грей. Сега Джейми Варди към Риат Махрез. Риат Махрез. То Риат Махрез, брат, се измори от... Добре бе, толкова ли нямаш сила за последен спринт да направиш, излизаш Санчо вратара, ще я вкараш от човек. Няма Хикс. Хикс, който според мен ние не заслужавахме. Според мен си заслужавахме чиста победа. Виждате ударите отново и превъзхождаме в ударите. Но не успявам да си вкарам шибаните положения. Няма да го коментирам вече. Тая тема ми е толкова тъпа вече да я коментирам с тия положения. Хикс срещу Арсенал също не е толкова зле. Но лошото беше, че направихме миналия епизод срещу Хъл Сити Хикс. Това е проблема. Добре, приятели, втори матч за този епизод. И отново вижте лига ще бъде той отново домакини на King Power Stadium срещу отборът на Swansea City. Отново си излизаме с титулярния състав, но този път с две изключения. Слимани ще застане централен нападател на мястото на Джейми Варди и на лявото крило ще влезне Демарай Грей. Надявам се с тези промени да раздвижим малко нещата отпред, защото определено не ми харесва. Ей, искам да центрирам, ама няма на кой. Как ще няма на кой? Кой е това? Зъпа Коста, 10-ти бек се оказва на стрелкова позиция и той праща от 2 метра пред вратата, я праща в аут. Как го направи това, не знам просто. Браво. Сега Слимани е с топката. Подава към Шоп, ще успее ли той да отбележи първия си гол за отбора? Да, ето го, той го прави Шоп с първия си гол за отборът на Лестър, откакто се присъедини от отборът на Шалке при нас. Тук асистенция на Слимани, страхотен пас. Ето така, искам да виждам нашите момчета отпред, да има раздвижване и най-важното да успявам да си отбелязвам шибаните положения. Не, сега ни изравняват веднага. Браво бе, Цилер! Страхотно спасяване на нашия вратар. За малко тук да ни изравнат. Ето го сега Шоп. Подаване към Слимани. Удар на Слимани. Имаше рикошет там защитника на Слонзи Ернандес. Риат Махрез сега центрира. Сумати футболисти и никой не успява да удари тази топка. Сега Слимани. Удар на Слимани. Имаше там шпагат от страна на защитник на Слонзи и предотвъртиха те тази ситуация. Правиме и смените сега, сега ще направиме и смените, защото току-що Демарай Грей се контузи от нищото, е така, се фана за крака и падна. Какво да кажа, просто Амартей ще влезе на място на NDD и Дани Дринкотър също ще излезне на място. Не, всъщност ще вкарам Джейми Варди. Като... Не бе, няма го вкарваме. Трябва Михайлов, но само ли да играе зад нападателя. Е, така ще направим. Ще изкарам малко Риат Махрез. И Дани Дринкотър. Ще мине към Аменди дефанзивен. Е, така ще продължим този матч. Е, не мога да изчистиме топката, бе, човек. Не знам какво се случва. Гледай, то ми напри заслон! Гледай! Стига, бе, човек. Абе, то ми напри заслон, аз не мога да си мръдна футболист. Е, бати, дупката стана там. Погледнете за какво става, Уест Морган. Гледайте, не мога да го... Гледай как ме е фанал и не ме пуска. Бати, педараса. Сега Грималдо е с топката. Подаване към Менди. Удар на Менди. Спасяване. Шоп цели на празна града. Шоп цели града. На празна врата. Какво да кажа повече? Гледайте за какво стана въпрос. Подава към Марко Албрайтън. Той пуска на Грималдо. Грималдо сега ще центрира. Остро центриране. Отново няма кой там да играе с тази топка. Атаката продължава. Не продължава. Защо тоя педерас пак я бърка? Аз за какво го пускам толкова, като не мога да се оцели, бе? Мани. Подава към Марко Албрайтън. Той му връща на Слимани! Слимани! Стига бе, човек! Е, бега бе! Ето сега ще свири! Е, ти си луд! Аз откам. Хора, добре, не знам вече какво направя. Сериозно. То е смешно!
Това е абсолютно смешно. Последните 5 минути на целих 2 гради. И то на празна врата, бе, човек, само трябва да си сложи шибания вътрешен. Погледнете за какво стана, просто моля се. Не знам. Наистина не знам какво да кажа. Погледнете това положение. Искам само да гледате, моля ви се. Погледнете за какво стана въпрос сега. То па го няма. Те па не са го изслужили. Да ви, бе, то вие го видяхте, какво да коментирам повече. Не знам. Не знам защо се случва винаги така. Така, оферта за Дани Дринкотър от Хофенхайм, която аз няма да приема. Поне още 1-2 сезона ще седи при нас Дани Дринкотър. И такава за Леонардо Уйола, която аз ще приема. Няма да искам повече, защото просто не ни трябва Леонардо Уйола за този сезон. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод на нашата кариера с Лестър. Както видяхте, 3 поредни хикса имаме във Висшата лига. Не е най-доброто начало на сезона за нас. Определено виждате на 12-то място сме от 3 мача, 3 точки. Определено сме толкова рано в сезона, че нищо не може да се говори. Виждате Ливърпул, 3 мача имат една точка и са на предпоследно място, така че изобщо мога да кажа, че не сме зле. Така че през другия епизод, следващия епизод, ще е много оспорвано. Искам да видите, имаме матч с Ливърпул за Висшата лига и после матч срещу Порто в групите на Шампионска лига. И виждате през на колко често са ни матчовете, което отбор. Кротоне в Шампионска лига. Това е FIFA-та. Елата. После имаме матч с Бърнли и след 2 дена веднага матч с Уатфорд за FL Cup. Определено са и много на гъсто матчовете, така че ще трябва да постоянно да правя промени в отбора, но това ще видим през следващия епизод. Така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате от мен. Чао!